J701HD е новия 24V бустер от Locator, който предлага компактност и мощност в едно. С максимална мощност 4000 А е достатъчно мощен да запалите камион. Виждате какви качествени клещи използва. Също има специално гумиране на местата за съхранение на клещите, за да наранявате корпуса на устройството. Има всички необходими системи за сигурност на такова устройство, така че имате възможност принудително да запалите при абсолютно паднал акумулатор 24V система. Отново имаме фенер, удобна дръжка, може да го откриете в клема BG. Освен с клечка гибрид, може да палите вашата техника, било то камион или строителна, и с този бустер.